Присъединяване на везната Дозит към пълначната машина Дозит. Везната се свързва посредством кабел. В задната част има два куплунга. Левият е за присъединяването на везната, а десният, който е свободен, остава за старт педал или шалбал ключе. Третата букса, това е за захранване, ако е необходимо. По принцип, при стандартни условия на работа, везната се захранва от самата машина. Имаме два бутона за управление и потенциометър за настройка на стойностите. За да влезем в менюто, задържаме левият бутон. Избор на език можем да го променяме с потенциометъра. Запазваме корекцията с десния бутон и продължаваме. Тук задаваме теглото, като избираме с левият бутон клетката и я коригираме с потенциометъра. Когато сме готови, запазваме с десния бутон и продължаваме нататък. Настройката за финно дозиране означава, че машината започва да пълни плавно от 50 до 90% на пълненето или от половината до почти до края. Машината може да изпълнява бавно и плавно дозиране, като това дава възможност на везната да изтегля по-прецизно и съответно да доведе до по-прецизно измерване. В момента сме на 80%, като това ще се види при пълненето. Потвърждаваме. Ранния стоп, това е настройка за корекция на везната. Ако, например, сме задали 500 грама, но поради една или друга причина, например силно запенване, везната винаги ви спира на 505 грама, тук можем да кажем да спре 5 грама по-рано. Като това ще доведе до желаните 500 грама, които целим да изтеглим. Запаметяваме и отново продължаваме, като вече излизаме от менюто. Тази везна конкретно е до 2,5 кг, включително с опаковката. Това е важно да се има в предвид. В машината, за да изберем настройка на везна, трябва да влезем в аксесуари и да изберем везна. Като тук виждаме скорост на везната. Това е като цяло скоростта в проценти, с които ще работи. В зависимост от вискозитета и типа на продукта може да бъде коригирано. И след това влизаме в автоматичен режим, за да си започнем работа. Старта на пълнене може да бъде подаван както от бутона на машината, така и от бутона на везната, което е по-удобно. Машината извършва опериране и започва да пълни. Този забавен ход реално е въпросното финно дозиране, което е 80% от времето за пълнене. Сега везната ни е изтеглила 504 грама. Нека да повторим отново и ако отново дозира 504, можем да дадем ранно спиране, за да може тези 4 грама да изчезнат и да дозираме реално 500. ...503. Сега ще дадем... Само първо трябва да махнем опаковката и ще посочим 3 грама ранно спиране. Тук посочваме 3 грама. Идеята е машината да спре 3 грама по-рано. И вече везната изпълнява точна доза от 500 грама. Като разбира се, има и някаква грешка на самата везна, което
е около 0,5%.